Ево ти базена, момче. Ево ти една парна сауна, ево ти друга. Ево ти спа центъра. Сега гледаме спа центъра. Ево ти тук топла, ладна соба, гледаш Fire and Ice. Гледаш топла вода, на средината имаш само мраз. Ево ти една сауна. Ево ти това са Амет Кристал, защото ти кажу, гледаш Амет Кристалс. Ево ти хидробазен, тук масажа, хидробазен. Ево ти сауна, солена соба, салт сауна. Ево ти топло-ладно туш и ево ти базено, ще викам ладната вода, видиш. 10 до 12 степена, не 8, не съм грешен. И сега ќе се занимаваме тук еден саат.